Добър ден, гледате новините на TV7. До месец ще приключи доста. Дами и господа, добър вечер. Добър вечер и от мен с късните. В Чеци той е задържан. Десетки са ранени при серия от експлозии в Украйна. Руският патриарх Кирил получи най-високото отличие на Българската православна църква. Обрат в разследването на убийството на Яна, която беше... Дами и господа, здравейте с централните ни новини. С мен Атанас Атанасов. Започваме с акцентите от 29 януари. Здравейте, вие сте с първите централни. На петата година започва излъчването и на вечерния информационно-публицистически. Добър вечер. На 18 юни понеделник гледате вечерният информационен блок на телевизия Европа. Здравейте, в 11 започват новините на Евронюс България. В начало да видим водещите теми до този час на деня накратко. Година